Перфектно подаване на Валверде, чудесно позициониране на Винисиус и добър завършващ удар. И неточност в позиционирането и ориентацията на Трент Александър Арнолд в защита. Сигурен съм, че за повечето от вас това са основните неща, които са ви направили впечатление при шампионската атака, шампионския гол на Реал Мадрид в финала на Шампионска лига. Но как точно се стигна до тази ситуация? Къде Ливърпул сгреши при защитните си действия по целия терен, а не само в своята половина и наказателното поле? Как Реал Мадрид предизвика тези неточности? Кои бяха най-важните микроситуации в изграждането на атаката, довела до попадението на Винисиус? В следващите минути ще опитаме да ви обясним с максимално много подробности какво се случи при изграждането на цялата атака, довела до гола, оказал се в крайна сметка решителен и осигуряващ 14-та европейска клубна купа в историята на белите. Останете с нас, на борда гейм. thank you Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники и вие отново гледате канала Board the Game. Наясно съм, че това видео е малко закъсняло. Разбира се, изминаха няколко дни от финала на Шампионска лига, но тъй като поне към момента за кратко продукцията на Board the Game, както се казва, изнесена извън България, нямахме възможност да запишем това видео по-рано в предишните дни. Сега не се открива такава и предпочитаме да го направим, да го качим този анализ, тъй като той беше в главите ни и няма нужда да го пазим за себе си. По-добре е да го качим, макар и с леко закъснение. Сигурни сме, че ще ви бъде интересен. Сега надяваме се, че ще бъде така, но а, сме убедени, че имаме какво е интересно да ви покажем около гола. Неща, които предполагам, че са останали в страни от вашия поглед, тъй като дори, както се казва при повторенията на головете по телевизията, основно режисьора ви се средоточава върху завършващата фаза на атаката и самия гол не е толкова върху цялостното изграждане на нападенията. Така че, приятно гледане. Не искам да губя повече време в обяснения. Започваме от тъча, който Реал Мадрид изпълнява, виждате в своята половина, това се случва някъде около половин минута преди гола, виждате позиционирането на двата отбора. За хората, които сега не са гледали подобен позиционен анализ, веднага казвам, че а, номерата не си отговарят непременно на футболистите. Гора съм ги разположил така, както по принципи на времето се разполагали футболистите от 1 до 11 по терена с номера съответно защитници и нападатели, но магнитите в крайна сметка са важни, червените са за играчите на Ливерпул, а пък останалите, тези жълтозелените са за играчите на Реал Мадрид които Тук искам да ви обърна внимание. Позиционно ще има още няколко такива размествания на магнитите и още а, няколко части на този анализ, но се надявам, че ще приключим по-бързо и няма да ви дотегнем. Ферландия да изпълнява страничното хвърляне. Тук можем да отбележим, че е напълно логично а, при такова странично хвърляне. Ливерпул, отбор, който пресира в, а, да кажем, 80% от мачовете си, също опитва да осъществи такава преса. А, като можем да обърнем внимание, че е Мохамед Салах е тук, съответно зад него е Девитала, това е Тау, тук имаме. Каземиро, до когото пък е застанал съдьомане, Тони Крос успява да се измъкне от Джордан Хендерсън и той реално получава топката от Менди при изпълнението на Тъча. И от тук вече до минуто, започва да пада от гледна точка на Ливерпул, но Реал Мадрид го предизвиква. Ще видите как тук не говорим, че само един отбор е отбор с грешил. Всеки път ви казвам, че на такова високо равнище, един е грешил, но другия предизвиква тези неточности. Сега, при тази преса, веднага може да ви направи впечатление позицията на Луис Диас. Сега говорим за един по-нов футболист на Ливърпул. Интересно беше решението на Клоп да на него като, тила, като титуляр в финала. А, Луис Диас е далеч както от Едра Милитал, така и от Дани Кървахал. Тоест, той е в една Ничия зона. Обръщам ви внимание също така на позицията на Тяго Алкантара. До него е Лука Модрич. Като Модрич още в тази ситуация отново показва колко интелигентен играч е. Да, може би много хора ще кажете, да, то при анализ е лесно да се каже така. И това е чиста случайност, но не е. Модрич още тук започва да си търси една празна зона, едно празно пространство, което може да използва и след това тръгва към десния фланг. Ще видите след малко. Но ви обръщам внимание къде е Тиаго и сега ще разберете защо. След малко, съответно по начина по който Ливър поправи пресата движението на Тиаго прави така, че за Реал Мадрид се отваря едно голямо пространство и то може да бъде използвано. Не, че Тиаго не върши добре своята работа. Но когато тъча бъде изпълнен, Мухамед Салах съответно остава на такава позиция заедно с Диомане, че коридора към Едра Милитало за подаване е свободен. Крос връща топката на Ферма Менди и следващото подаване е именно тук. Така че при пресата, макар тук тази зона да е много наситена с играча на от Трент Александър Арнолд е плътно до Винисиус на централната линия, Бензема е затворен от Фабинио, т.е. всичко изглежда много добре. Обаче факта, че Луис Диас не е по-близо до Милитал или до Дани Карвахал, в случай играе важна роля. И сега ще видите защо. Защото когато топката стигне до Едер Милитал, Луис Диас Тръгва към него, тръгва да го пресира. И това е окей. Okay. Той затваря пространство, време за реакция и за отиграване, но все пак Дани Карвахал остава свободен. Още в този момент Лука Модрич започва да се изтегля вдясно. Това е Федерико Валверде. Като Анди Робъртсън е по-навътре в игрището, просто защото целият отбор на Ливърпул е изнесен на тази страна. Анди Робъртсън продължава с Валверде, но тук ключовият момент е, че. Луис Диас в опита си за преса, когато Милитал се обърне с топката към десния фланг от гледна точка на Реал Мадрид, Луис Диас изведнъж решава, че може би това ще бъде подаване към вратаря Кортуа. Реално той прави това движение, като в този момент, ако не ме лъже паметта, Садиома не е човека, който оставя Казимир от зад себе си, също опитва да затвори Милитал, но Милитал намира пространството между двамата. Тогава топката стига съответно до Дани Карвахал. Той се оказва с доста голямо пространство около себе си. Тук също за мен е важно да отбележим, че Анди Робъртсън по принцип е много активен, знаете, в такива ситуации по този фланг, когато прави преса и когато Ливърпул пресира дълбоко. В случая обаче това е финал. Отборите са малко по предпазливи, не рискуват толкова. Обикновено атакуват с петима, се защитават с петима. Това въжи и при пресата. Тоест с петима са по-изнесените при пресата. Така че Анди Робъртсън за това не е толкова напред в тази ситуация. Той малко по-късно има своята важна роля в а, цялостното отиграване и от гледна точка на Ливерпул и на Реал Мадрид. това и Карвахал има по-голямо пространство. Когато обаче той получи топката, Тиаго е точно човека, затова и обръщам внимание на неговата позиция, защото точно той е човека, който тръгва към него, за да го затвори. В този момент Луиз вече започва своето връщане. Тиаго отива да затвори Карвахал, който добре знаете, може да видите повторенията на всякъде, ако сте забравили гола. мина по край Тиаго Алкантара навътре в игрището, Луиз беше зад гърба му, а пък през това време Каземиро се изнесе, така че да може да получи топката. От там вече, разбира се, тук имаме предвижване на футболистите, някъде тук ще спра с тази част от анализа, от там Каземиро бе човека, който подаде паса към Лука Модрич в централната зона. И там вече Андрио Робъртсън изигра своята роля. Но това са първите основни базови аспекти, откъдето тръгнаха нещата. Факта, че преста не беше идеално направена, че имаше двама свободни играчи на Реал Мадрид, че Андрио Робъртсън не беше особено агресивен тук. И оттам вече Реал Мадрид имаше пространство в тази зона. Тоест .е. паса, факта, че той беше позволен от Ферланден и към и след това Карлахал, с два бързи паса Реал Мадрид намери празното пространство. И оттам насетне вече белите с добра игра, чудесни подавания успяха да изнесат топката. Сега ще преминем към следващата част. Така, преподредих магнитите, съответно, за да имаме идеалните позиции а, на всичко случващо се в централната зона, след подаването на Казамиро към Лука Модрич. Важните неща тук като изходни позиции ориентирах в магнитите. Ясно, че няма как да запомните кое число на кой играч отговаря. Но Дани Карвахал е тук все още с Адио Мане, но Мане не си прави труда да го проследи при движението на Карвахал към централната зона, защото първо, че Мане изостава, второ, че Мане си чака шансовете на евентуална контратака, ако Ливърпул отнеме топката. Тук вече Анди Робъртсън влиза в действие, тук е важната му роля за цялата ситуация. Не можем да кажем, че е напълно грешно, че той е гол в фланга си, когато решава да действа по-агресивно пресирайки Лука Модрич. Веднага ще ви кажа защо според мен го прави. Едно, че когато той го прави, защитата се изнася към този фланг, така не е, че целият отбор на Ливърпул вече е в тази Зона. Тоест няма нещо толкова грешно като решение. Още повече, че да Модрич е срещу теб, но защо не опиташ да му отнемеш топката, когато той е с гръб към теб, можеш да го знаеш. В същото време имаш Луис Диас и Тиаго Кантра, които се връщат и също са около Лука Модрич и могат евентуално да го знаят и така сте 3 на един. Това е идеален шанс за Ливърпул да отнеме топката. И поне от това, което наблюдах на всичките повторения, причина съдиомане също да не проследи Карвахал е и факта, че той вижда тук шанса за отнемане на топката и вече търси празните пространства, в които може да я получи но не го прави. Фабинио също има едно движение а, към тази зона на игрището, а, към левия фланг от гледна точка на Ливърпул, но сега ще ви кажа кога се получава то. Когато Модрич получи топката, той е атакуван от Анди Робъртсън, Робъртсън го проследява, извършва пресата до край, но Модрич е страхотна техника, озърта се, гледа зад гърба си какво се случва, успява да се измъкне тук на фланга и а, в крайна сметка се измъква от Робъртсън, който обаче остава по-напред. Така вече зоната му е оголена, защита на Ливърпул с Ван Дайк, с Конате, с Трент Александър Арнолд вече е с бенземат, така че още тук Винисиус получава празно пространство и Трент още тук започва малко да ги губи от поглед и след като го изпуска имаме предвижването на защитата. Фабинио също идва в тази зона и сега завържете Хендерсън остава доста статичен. През това време Кървахал успява, докато тези тримата се борят да отнемат топката на Модрич, Кървахал успява да дойде тук в, в тази зона за да получи подаване. Като също пак паса на Модрич е такъв, че той минава точно между Луис Диас и Тиаго Алкантара. Това също е много неприятен момент за Ливърпул и можем да го качнем като грешка, тъй като това е поредна микроситуация, в която играчите на Ливърпул не успяват да спрат. Едно подаване, а то изглежда напълно възможно. Модрич обаче брилянтен техник, все пак носител на златна топка и така нататък. Гений на футболния терен, както казваме. Успява да пореде към Карвахао, който върши страхотна работа наистина с това цялото движение, много добре разбира ситуацията. И сега вече, когато Карвахао получи, тук е повратният момент. Мисля, че това все пак доста хора са го виждали. Робъртсън остава в по-предни позиции, оттам вече Луис Диас затваря от тази страна. Кървахал, Тиаго Алкантара и Фабини го правят от долната и въпреки това паса минава между двамата за Каземиро. В този момент Хендерсън остава напълно статичен тук, остава далеч от Каземиро и сега вече паса към Валверда е много по-възможен, тъй като Фабинио прави един шпагат в последния момент, изкаки да затвори тази, този коридор за минаване на паса на Кървахао, това не се случва. И оттам насетне атаката, мисля видимо за всички как се получава, след малко ще видим и финалния вариант от тук вече. Валверде получава топката и тръгва по крилото с Ван Дайк, като Фабинио пък е човека, който се връща и опитва да затвори също Валверде и да помогне при отсъствието на Робърт от защитата. Така че това са ключовите моменти вече в централната зона. Мисля, че има много важни такива аспекти. Карвахал, тук Канди Робъртсън, все пак точният момент за паса на Карвахал към Каземиро. Казамиро, виждате в два пъти в рамките на няколко секунди прави чисто подаване, без да бъде спрям, без да бъде притеснен. Първо към Модрич, след това към Валверде в една и съща зона. Тоест, плеймекърските способности на Каземиро тук, според мен, също са подценени от играчите на Ливърпул, дори от Хендерсън и Каземиро се оказва също ключова фигура в тази атака. Както и Модрич с това подаване и Кървахал. Докато тук Ливърпул има още един шанс, както беше в тази зона, да отнеме топката чрез преста и пак тя е преодоляна вече на втори етап. Така че Реал прави чудесен преход от защита в нападение. Ливърпул също го прави добре от нападение в защита, Просто не успява да отнеме топката. И сега вече да преминем към финалната фаза. Тези момчета тук не са събрали да си поговорят, разбирате ме, тъй като те вече нямат кой знае колко значение за финалната фаза на ситуацията и така наречената завършваща фаза на атаката на Реал Мадрид. Затова съм ги струпал тук, за да не ни разсейват изобщо като позициониране. Важното е какво се случва вече е в постъпите към наказателното поле на Ливерпул. Федевал Верде владее топката, зад гърба му познайте кой Дани Кървахал продължава с нещерпаема енергия този път да се включва в нападението, да дублира по фланга и това също е пак много важен аспект Кървахал и тук върши много добра работа, макар да не дава асистенция, както прави във Верде. Фабино се връща, както ви казах, по-рано да помогне на Ван Дайко, издия с някъде тук си тича, но не е достатъчно бързно. А, самия факт, че в средата на терена Ливърпул остана, ако не се лъжа, с само трима футболисти зад линията на топката, оттам на вече е много трудно да, така да се прегрупираш в отбрана, да свърши всичко точно и да, да спреш атаката. А при когато има класно отиграване от съперника, е още по-сложно, както се оказа и в случая, невъзможно. Обръщаме внимание на позицията още тук на Трент Александър Арнолд. Той мисли повече за Бензема и неговото движение евентуално да не влезе между двамата с коната и да поиска топката на втора града, отколкото за Винисиус. Още тук и дори на тази дъска няма как да добиете идеална представа. Вижте го на повторенията. Колко голямо разстоянието е още в този момент, когато, когато изобщо не е пристъпил към правенето на паса, колко голямо разстоянието между Александър Арнолд и Винисиус. Не казвам, че и вече мисля ви обясних, не той е той основният виновник. Да, така изглежда, има и много други виновници за глава вратата на Ливърпул, но още тук Александър Арнолд просто не е достатъчно внимателен за човека, когато трябва да пази. Бензема прави едно много важно предвижване. Още тук е взел по-добрата позиция от Конате и след малко ще видите защо, тъй като Бензема застава така, че дори може да играе с топката, ако я получи от Валверда и пак той да има шанс да отбележи. Но все пак самия факт, че Бензема е от тази страна на Конате, дава възможността Конате дори мисля си да не види топката, подаването на Валверда идеално и да не може да направи опит да я пресече. Но реално как се случва влизането на Валверда към наказателното поле, Ван Дайк отстъпва, защото знае, че не може да си позволи да бъде Върху Ливърпул е с много малко хора около своята врата. Аз тук трябва да направя една бърза корекция на тялото, за да мога, да не си щупя кръста, докато ви показвам нещо, а когато във Верде напредне, Фабинио е на достатъчно добра позиция. Само, че Фабинио също, както казваме, се двуми в ситуацията, има а, различни виждания за това, което ще се случи, не знае дали евентуалната дублира Карвахал и според мен тук дори идва момента на разбирателство между двама от най-опитните в защитата на Ливропол и те дори са част от идеалния отбор на сезона в Шампионска лига. Това обаче не е достатъчно явно в тази ситуация. Защото вместо Ван Дайк да кажем да остане с Карвахал, който тръгва да доблира и Фабиньо да се погрижи за Валверде или обратното, двамата реално не правят нито едно от двете. Те просто остават в тази позиция до последно и паса, както всички видяхте. Тук вече излишно ви обяснявам много подробности какво се случи, но чисто като позиция е интересно. Паса минава между двамата. И за мен факта, че подаването минава се дължи основно на Бензема, заради това, че застава от правилната позиция на, на Конате, така че топката може да мине покрай тях, разбира се, без да удрява Найк. В кръга на шегата минава зад тях двамата и оттам вече, след като Александър Арнал толкова дълго време не е обърнал специфично внимание на движението на Винициус, да дал му е време а, да напредне, да бъде по-фокусиран в ситуацията, да бъде по-предвидлив. Хайде така да го кажа, звучи много по-добре. И вече, когато топката мине зад гърба на Александър Арнал, той изглежда сякаш изненадан, че Винисиус е в тази позиция. Винисиус, ги видяхте още в първата част от този анализ. Хубаво е да не си бутна много камерата, бързо правя нагласяне. Още в първата част на този анализ видяхте, че Трент Александър Арнолд бе тук с Винисус. Накрая трябваше да влезе навътре заради изтеглянето на Ливърпул към тази част, заради под позицията на Робърт Сантам, който излезе да пресира Модрич. И от тук насетне Винисус и напредваше с огромно пространство. И така се стигна до гола, скъпи приятели. Това е мой анализ, това са моите виждания. Прегледайте ситуацията още няколко пъти. Ще ми е интересно да ми кажете вие какви други детайли долавяте? Сигурен съм, че и аз съм пропуснал нещо. Гледах да обърна внимание на всеки един футболист и ролята му по терена. А, тук не става дума изобщо за вратаря, според мен Алисъл няма как да хване тази топка, така че за това не го споменавам. Обяснете ми какви са, каква е вашата преценка на ситуацията, вашата интерпретация. Ще очаквам мненията ви в коментарите, дори като някакъв анализ на мача, чисто игрово или статистически, каквото решите, просто като мнение това, което ви е направило впечатление. Но това е моят позиционен анализ на гола на Реал Мадрид срещу Ливърпул цялата картина наистина. Вярвам, че съм ви я е показал поне основните неща от пресата тук при тъча. Виждате как цялата една ситуация в рамките тук гола пада за 4-5 секунди се произвежда половин минута по-рано от странично хвърляне още. Можем да кажем, че гола тръгва още от тъча. В случая е 100% така. Кажете ми вашите впечатления, направете го в коментарите, ако ви е харесало видеото, оценете го подобаващо, знаете как ви е харесало и на ви кефат тези анализи. Има си и палец надолу, също може да го използвате. Ако не сте наши абонати, станете такива, сигурен съм, че ще има още много интересни анализи, видеа, истории, които ще ви показваме в времето. Бъдете и с нас и следващия път на Borda Game. Така че до нови срещи, очаквам да ми кажете и вие какво видяхте при гола на Винисиус и Сурил 14-та за Реал Мадрид. Чао!